Златният Коран се съхранява в Чепинската джамия при изключителни мерки за сигурност. За него се грижи бившият кмет на селото. Хайри обяснява, че това е единственият подобен екземпляр, откриван в страната ни. Наричал се златен, тъй като отделни пасажи, както и Божието име, са изписани с благородния метал. След построяване на джамията възникна идеята за обособяване на тази библиотека. Създаде се една група от младежи, които направиха експедиция в целия Смолянски регион, Мадан, Смилян, Арда, и така попаднахме на този Коран. Човека го дари за библиотеката в Чепинци. Корана беше намерен в зида на една съборена къща, след това мина през обработка в реставрация в Национална библиотека в София и сега в момента е в този вид. Корана беше, може да се каже, в окаяно състояние, тъй като атмосферните условия си оказват влияние върху книгата и така беше без корици, предните, външните листа бяха изгнили. Книгата била спасена от експерти на Националната библиотека. Те установили, че тя датира от началото на 14 век и още. След като го обработиха, прецениха, данните сочат, че Корана е от 14 век. По начина на изписване на калиграфията, този Коран е писан, той е ръкопис, писан е в Самарканд. Самаркандската школа, бившите съветски републики. Уникалното е това, че толкова години се съхранява, хартията е ръчно отливана, оризова хартия, метала, който с златото е изписано името на Всевишния Аллах, той не прояжда хартията. Това е уникално, може би. Мисля, че няма такъв Коран до момента открит. В бъдеще Всевишния знае. Хайри показва и библиотеката на джамията, също създадена от дарения. До момента мисля, че сме единствената джамия, която разполага с такава библиотека. Да съхраняваме 400 ръкописа, 800 старопечатни книги. Книгите са на персийски, арабски, османски език. В библиотеката има не само религиозна литература, имаме математика, имаме медицина, имаме астрономия, география. Хайри показва преводи на Ботевите стихове, както и на Библията. Допълва обаче, че за огромна част от книгите не знаят какво изобщо пише в тях. Няма ли пари за превод и реставрация? За такъв превод трябва страшно много средства, така че и хора, които грамотни хора, професори, които знаят какво пише, ние нямаме такива за в момента тук в Чепинци. Това е богатство. Богатство, това е история. Положили сме труд, нашите прадеди също са ги съхранявали, виждате, има книги, които са в добро състояние. Те са се грижили за тях. Няма фанатизъм. Това са книги, които са били на нашите деди. Библиотеката е достъпна за всеки, който иска да разгледа, няма проблем.